качествата на нашия проект и за това всъщност института и центъра са намерили един друг в тази идея. Да се опитаме да преодолеем видима за всички нас и много мъчителна драма на неразбирателство между академици, теоретици на съвременната култура и художници. Все повече, визуалната среда на един град е решаваща жизнена среда. Тя въздейства на неговите граждани, въздейства на всички нас, въздейства особено силно на нашите деца. Можем ли в този все повече интерактивен свят да станем пасивни на това въздействие? На второ място, кой има право да се намесва и как да се намесва? И докъде са граници на намесването? В текста, който ви сте прочели, се появява метафората екология на визуалната среда. Но тя твърде лесно граничи с една недемократична цензура, с мобилизаторство, с мрънкане, с мърморане, за това колко е грозен този град и така. Как да разграничим едно? Визуален дневник на разходки и размисли за София, някакви неща наблюдаваме, някакви неща като измислени. Аз съм убеден, че най-низкият общ визуален знаменател на София трябва да се търси по махлите, а не в големите отворени градски пространства. От друга страна съм сигурен, че има голяма разлика между това просто да гледаш града, като че ли така някакси пасивно да го регистрираш пред очите си и да виждаш града. Общо взето, логиката на това, което ви показвам, е базирана на това, че аз намирам някакви визуални нередности. За това впиване между това видео реалност, корпоративна и махленска, намирам общия визуален знаменател на София. В махлите това впиване на корпорациите става по много драстичен начин, тъй като тук си се превръщат в център на живота на даден квартал. Значи аз мисля, че трябва да се дава решително много голямо внимание на това, което се случва по махлите. И нещо от махлите да се просмуква в големите градски пространства, не обратно. В случая това е предложение как да се направят новите ЖК в София малко по-красиво. Ето, например, едно от моите предложения е следното. ЖК е едно, при което блоковете в този ЖК са подредени като буквите от чудата песен на Битлз. Мисля, че махлата ще стане някакси по-смисъл. Има и друг вариант, да се свържа махлата с корпорацията, като сградите се подреждат в логото на някаква известна корпорация. Няма никакъв проблем. Или за по-патриотично настроени хора, може да има и такъв квартал. И все пак въпросът, който тази вече дискусия поставя като основен, за мен е за визуалната идентичност на София. Ако демократичният идеал е идеал на нашето време, който трябва да намери отражение на градската среда, то би трябвало и градския партер, това, което е достъпно за най-недостъпното човека, е визуално и тактилно. Говорят ми ще ходи, тъй като според мен все още и дълго за напред убеден съм да ще възприема пешеходно. Той би трябвало да бъде отворен, достъпен. В същото време ние виждаме, че като ще ги прино центъра на София, като че тази достъпност е това и не намаля. На мястото на културни центрове, на книжарници, на кафенета, дойдоха банки, луксозни клубове и изведнъж този партер някак си стана по-недемократичен, по-затворен, по-недостъпен. Тревожният въпрос е и парадокс, тъй като започнем с един парадокс в нашата дискусия, че едно от нещата, които придава определена идентичност на София, негото историческо наследство, което е приобщава към Европа, е подложено на престъпно унищожение. Тези нови интереси навлизат в тази среда именно заради качеството, което историческо наследство на културно постяване ги предава. Рекламата в градската среда е нещо, което го виждате във всички столици в града. Някои повече, други по-малко. Аз се намирам за безкрайно красиво. Да, има случаи, в които е нелепо. Има случаи, в които не е добре изпълнено, но това са чисто творчески решения на момента, това са екзекутивните решения. Така че аз не виждам полемика в рекламата и в градската среда. В
да се наложи култура върху бизнеса, култура на градско поведение, това не е проблем, това носи със себе си. Ние работим в една изцяло нова среда, в която всеки иска да се състезава за своето съществуване и трябва да се състезава. И това е част от неговото състезание. Институцията е тази, която ще канализира това, а институцията в момента е фундаментално разбрана. Тя не е комуникативна, тя не разговаря, тя не обсъжда, тя не създава градско пространство и не създава градска общественост, с която това респективно да бъде обсъждано. Не виждам бизнеса и не виждам рекламата като агент на вашата дискусия. Можете да поискате каквото пожелаете от бизнеса, било то български и чуш. Може да го регулирате както искате, той ще ви последва моментално. Може да определите местата, на които може да бъде, може да го накарате да бъде по-културен. Това нещо бъде. Ние трябва да се обърнем към собствената си среда и към собствения си начин на социален живот в тази градска общност, за да разберем за какво става дума. Бизнесът не е чак толкова морален. Само така изглежда. Бездействащата институция, която фактически не канализира бизнеса, да не случи рекламата, според нашите желания. Значи, някакси доколкото разбирам, това означава, че ако институцията продължи да бездейства, което е много вероятно, то това означава едно същото това развитие, което е в момента да се движи безкрайно. И това в известен смисъл мен много насмущава, защото моето усещане, когато върва през града, е, че рекламата надделява. В един момент градът просто изчезва и се скрива и се оказва неадекватен на тази реклама, която го е залявала. Удивителна агресивност и удивителна фигуративност. Това по някакъв начин фигуративността е превърната в една такава агресия, което... Напомня, че изкуството може да естетизира и най-грозните, и най-потрителни течения на обекти, за да ги приема в този момент. Че е част от София, това е любимото място. Там предпочитам да прекарам част от свободното си време, туризъм, разходки. Аз имам по-особен начин на живот, малко съм по-затворен. А живее се затварят? Къщи. Няма нещо, което по-да ми накърнява достоинството и да ме кара да се чувствам така втора ръка човек. Именно тази среда, тази мъжсотия, която живеем в София. Много по-голямо допитване до хората по едни и други въпроси и въвеждане на системата на референдуми, тъй като ми се иска такива проекти, които нарушават околната среда, нарушават естетическата среда и така нататък, да се направи всичко възможно да не бъдат реализирани. Много познавам хората в тази област, за това обаче се работи с екип. Оценката е една, тя е негативна от тази гледна точка. Действително, просто има пълен хаос. И не случайно, като споделих, така, за, нали ще се нарича главен художник и нещо друго, просто трябва да има някой, с който да се да дава консултация на общинското ръководство. Не може да направиш една нормална снимка на Народния театър. Така е, да. Просто е недопустимо. Но до какво се е как познахте? Тук ви давам една друга серия, която Сашо беше пуснал. Искам действително този град да имам друг вид. Друго така усещане да има човек, когато живее в него или го посети. И така,
така, моето скровено желание, действително, приборяйки се за женския пост, да намеря стабилните специалисти, които да дадат удачните консултации, наред с така, малките обещания, които правим, им казвам, че ще трябва да се въведат и правила на играта, които може би няма да интересат, но ще трябва да се съобразяват с тях. Другия въпрос е вече за политиката, която може да се прилага в тази посока. Например, не ме пити това, че как да го направя, т.е. сам не мога, а т.е. ще искам съдействие да го направя. Съдействие. Много ви благодаря. Желаният семинар иска да ви изпрати с едно пожелание, което е към всички кметове. И сега е време за, така да се каже, нашето, не съвсем сериозно, но не пък и съвсем несериозно, гласуване за визуалния рейтинг на господин Жан Александров. Нашия първи въпрос към всеки от кметовете е, кое е позитивното, което вие виждате в София? Кое е типично софийското? Кое е вашето любимо място? И кое е любимо място, което вие бихте защитавали като кмет със всички средства и не бихте позволили то по никакъв начин да бъде по някакъв начин застрашено? Обикновено човек така има любими неща, които са свързани с конкретни негови спомени. Аз съм родена в София, цялото си детство съм прекарала в София, младостта си, и в този смисъл има няколко сгради и няколко места, за които за мен са били източник на особена емоция. Щастен един човек, който е роден в един град, много неща са част от спомените му. И в този смисъл, ако има нещо, което винаги ме е боляло, е, че устойчивостта на градското развитие в момента не може да се нарече негов типичен признак. По принцип, това, което за мен лично се превърна в много голям проблем, това е, че бяха отнети почти всички пешеходни зони, или поне тази част в града, която би трябвало да носи романтиката и на стария град. Изкушавам се, въпреки че ми го зададаха въпроса, да кажа защо започна да отцепва кампанията си, защото винаги съм смятала, че в основата на всяка промяна и всяка реформа, на всяко дело, което е свързано с промяна, трябва да стои духовността. Това, което общината безспорно трябва да направи, което е всъщност част от нейните функции, това е да защити обществения интерес. А обществения интерес минава през опазването на културното наследство. София е сигурно единствената столица. Не съм много сигурна, но мисля, че е единствената столица, която няма музей на съвременно културно. Общината не може да не участва в културния живот. По никакъв начин, предвид административно не може да участва. Според мен това, което тя трябва да направи, е да създаде подходяща среда за намиране на идеи с риск да отнема известна подкрепа със себе си. Ще кажа, че градоначалника не може да замести или да запълни вакуум от навици, които очевидно на много места все още не съществуват. Но мисля, че тази агресивност много трудно може да бъде овладяна от когото и да било, независимо дали е от общината или от държавата, могат единствено да се търсят начини да се ограничат и да се поставят на конкретни места, т.е. да има някакви принципи и правила, за които общината да се съблюдава. Това, което мога да кажа, е, че трябва да има съвместимост между изписване на архитектурните паметници. В този смисъл, каквото и да се прави, различните стилове не трябва да са в конфронтация с един с друг, за да не се създава онази неприемливост на културната среда, която кара хората да наричат едно или друго нещо киш или да смятат, че никой не си е направил труда да одобри съответния културен или архитектурен проект по начин, по който да прави града уютен за хората. Главният семинар изпраща със своето традиционно послание към всички кандидати. Това е нещо. Нощният живот в София е огромно преимущество на софиянци. Това е първото нещо, което абсолютно смайва всички мои приятели труденци, които има тук. Хората, лицата им, настроението им. Това е една доста добра формулировка. Хубавото в София не е нашата живот. Не, нека да кажа нещо, нека да развия тезата си за знаците. Значи тези знаци отразяват едно просто нещо, отразяват голямата криза на идентичността, опита да се разстигнем, да не знаем кои сме. Преди време, когато обсъдяхме много сериозно дали Гебел Ден трябва да излъчи послание към хомосексуалистите, специално, към различните
на Иван Кръстев, обирайки за това, ми беше казал, че всъщност България няма хомосексуалисти, това са хора, които не искат да са българи, но не знаят точно как. Искам да ви кажа нещо много просто, това стане много сложно, има прости правила, има някакво, може би архитектите в залата ще ми казват точно как е измерено това нещо, но аз съм го усещал по кожата си, има някакво съотношение между височината на човека, широчината на лицето и височината на сградите, по които той се движи. И това прави едни места са много лични, независимо дали са хубави и богати, и други са много грозни, независимо дали са бляскави и страшно известни и много велики символи. Всичко, което се случи последните 12 години, даваше ясна представа за временния характер на всяко едно наше начинание, всяко едно наше усилие. И аз мисля, че тук политически е голям дождик. В смисъл, той го създаде това усещане най-вече. И много... Просто завземайки все повече власт да доказва себе си, той не я остави там, където тя естествено може да се случи, т.е. не я разтоварваше надолу. А мисля, че голямата магия на изобщо на управлението е всъщност да не управляваш. Всъщност да раздаваш надолу, да... Айде да не го казвам съвсем зенистки, да помагаш на светята да цъфтат, но да раздаваш надолу отговорност. Смятаме да задължим всички компании, които рекламират, които купят билборд, особено централната част, една седмица месечно да рекламират безплатно културни събития. Тоест централно представление, пак може клубове и така нататък, клубна музика, неща, които са по-недостъпни. Това е лесно, може да се направи, може да се направи с диктата на съвета. Аз не знам къде ще измазваме, значи защото измазването е свързано с някакви аварийни действия. Това, което ми е мечта и което бих могъл да направя според мен, защото не струва много, е в крайните квартали много от тия гадните калкани, ако успеем да ги дадем, да ги изрисуват от резервуалното училище. Просто ги покрият с огромни някакви графики. Те да си измислят какво. Дали да обявя един блок училище от времето на социализма, да бъдат на културата или не, наистина не е моя работа. Моя работа е да създам възможност на хората, които смятат, че знаят кое трябва да бъде паметник на културата и коне, някъде да имат сграда, телефон, там да се карат от зори и накрая да вземат информирано решение и да кажат, ето това е, ние стоим с имената си за това решение. Публичната собственост, кой носи отговорност за нея и кой не е. Тоест, ние даваме ли възможност на хората да изразяват себе си чрез града или казваме, не, вие не изразявате себе си чрез града. Или търсим някакъв сложен баланс, около която граница винаги се караме. Това е едното. Просто много е важно какво може да се направи, какво не. Защото в крайна сметка аз в момента съм се кандидатирал не за главен естет на София, а за кмет и вода кметска листа. Всъщност, ако човек си замисли за доброто, за любимото място, винаги трябва да е свързано с едно приятно прекаране. Аз мога да ви кажа за моите две любими места, дори като се върна във времето, си остава църквата Света София. Към нея имам не само така. Семейството ми има не само лична история, свързана с тази църква, в смисъл, че това са местата, където всеки случай, когато сме имали потребност да споделим нещо с Бога и да бъдат някакъв ритуал, сме ходили. Мисля, че един градоначалник има право, ако се чувства професионално добре подготвен и мотивиран професионално, има право наистина да мисли на стандартно. Аз бих формулирал така, защото това на стандартно мисли в известна степен, без да нарушава нормите, да го вкара в визията си за града. Според мен трябва да ги взимат хора, които са специалисти. Аз не мога да взимам решение за визуалното, защото самите ми мисли. Мога да взимам и мога да използвам професионалните си умения в икономиката на града. Мисля, че е дошло времето отново в София да се върне институцията главен художник. И значи ли това, че главният архитект и главният художник решават вместо гражданите тези неща? Да, някой трябва да решава. Когато си изгради една концепция, ти даваш рамката и оттам нататък много важно е да се умееш да разпределиш разработването и изпълнението на тази концепция между хората, които са компетентни. В всички случаи това трябва да са много хора. Въпросът е на инициативност. Казвам думата инициативност с пълното съзнание, че един човек на изкуството също може да има правото на инициатива. Аз лично, както вие казахте, аз така казвам, аз харесвам. Ако на мен ми носи нещо от самоучаство, смисълте, че самоучаство. Има и гражданска инициатива, която вие се забравяте. Всеки път забравяте, че някой е мислил, творил, търсил е и го е предложил. Това все го пропускате. Не, не, не е така, господин Сихански. Ние сме гражданска инициатива.
Какво ви предложих вие на това място? Вие сте грешни си до толкова, колкото да кажете, не ми харесва. Дайте ми нещо от тази. Там винаги пълно с хора. Какво по-добро от това, около твоя театър, новият ти театър, винаги да бъде пълно с хора? Какво по-добре? Значи така осмислено това, така сме успели да осмислим това пространство, че не притичваме от там, не прибягваме от там, а ние сме го направили едно место, естествено, за среща. Какво бих снимал? Бих снимал халите, бих снимал банята, особено всякакво възстановим майоритета, бих снимал площада Банския, бих снимал Народното събрание, бих снимал Царо Слудешко, бих снимал Александър Невски, бих снимал и Света София. Дахме, че ще обида някой да покажа, но не бих снял Младост и Люди. Значи истината е, че в рекламата няма ред. Тук си цяло наша вината. Истината е, че и в паркирането имаме проблеми на следство. По отношение на трансперантите, тук си е моя лична вината, направо ви казвам, моя лична вината е. Нямам решение в момента на този въпрос и мен ми е неприятно. От друга страна, знам натиска, който го имам като търсене, знам и потребността от тази реклама и може би в даден момент ще намерим баланса, да се надявам, че ще е по-скоро. Като благодаря ви на господин Сърбянски, аз приканвам публиката да осъществи гласуване за неговия визуален рейтинг за излизане. Надежда Михайлова има 80% виждане. Също 1% и 78 стопни не вижда. Горе долу 12,5% и кривогледи очи 5,3%. За мен остава открит въпрос по такъв начин визуалният семинар ще успее от нивото на констатациите да направи конкретни предложения за изграждането на определена политика по отношение на визуалната среда. Аз лично считам това, което казвах по отношение на личните и на други професионалисти, за един основен момент в по-нататъчното е действия, ако ми е позволено да вземеш като предложение. Защото за добро или за зло, точно тези инженери, урбанисти, специалност урбанист, архитекти, социолози, които занимават градска социология, са хората, които постоянно се сблъсква с проблемите на управление на града, които са прекалено сложни, за да могат да бъдат изчерпани в една предизборна среща с един кандидат или със един кандидат на метро. Което ме е, че тези проблеми, на визуалната среда проблемите, трябва да бъдат решавани в сложно демократично отношение. От една страна има кметство, община и експерти на кметството и община. От друга страна има разнообразни граждански организации, всяко от които имат конкретна експертиза. Идеалният случай е между как да има хоризонтални връзки. Те да правят някакви неща заедно. От тази страна има отделни граждани, на които ама наистина им е писнало от някакви конкретни зони. Те на кого да се оплачат. И как да проведат своето конкретно и понякога махленско оплакване на един по-теоретичен, по-политически, по-въздействащ език. За да ускорим динамиката на взимането на решения, такива каквито те смятаме, че са полезни, за да би могло, аз го казвам като прагматик, в рамките на технологията на правенето на решения, предлагам следната формула. Когато виждаме, че липсва регламент и има вакуум, който ражда тази визуална среда, която изключително много дразни с агресията и цинизма очите ни ежедневно. Формираме визия, разписваме я по формулата, по която бюрокрацията е свикнала да работи. Започваме да обсъждаме. В момента такъв дебат не се случва. Професионалните общности стоят отстрани и фиксират проблема. Ако особо имаше 5 проекта за наредба за рекламната дейност, аз се обзалагам, че вече щяхме да имаме действаща наредба и нямаше да имаме това като даденост в София. Тоест трябва да минем на нивото на прагматиката и на технологията за правенето на решения. На нас би ни се искало да има някакси артикулирано представена на мнението на жителите пред политиците. Предлагаме на Столичната община като първа да инициира формата на визуален омбудсман,
и да намери начин, много предложения бяха отправени, този човек да събира информацията за естетическо визуално недоволство и визуална нередност. Доста се разминахме с повечето кандидати, да не кажа всички. Ние говорихме на различни езици. Значи в кулоарите един участник така потвърди, че толкова големи безобразия се вършат в общината, че някой да седне да повдига въпроса за естетиката, кой е красив и кой е, просто ще помислят за езика на тези кандидати. Изобщо, може би езика на местната власт е такъв, е изключително конкретен. Значи, естетиката на града или изобщо външния вид на Ленинград не е въпрос на демокрация. Че обратно, че това, което става в момента със София, е именно резултат на едно самоуправство, на самоделие, на какви си сам. Аз лично мисля, че един град не може да се устроя по друг демократичен начин. Ако искаме да имаме идея за град, някаква цялост, някакъв ред, в случая визуален, да говорим, но и изобщо ред, трябва да има доста по-голяма строгост и трябва да има някакво затягане. Подобен вид дискусии и обсъждания, така, някакси притискане малко или повече на кметовете, което за първ път се случва, но може би при следващи срещи ще стане подникаване на езиците, ще доведе не толкова до ограничителни режими, които все едно е трудно да бъдат достигнати, а ще доведе до простия факт, че на някой, който си поставя своята билборд неприлично с така неприлично изображение на жена, ще му стане неудобно да го поставя. Така. Имам усещането, че нямам време. Просто нямам време да изчакам на някакви хора да им стане неудобно. Искрено си го признавам. Страхувам се, че ако чакам още малко, на мен ще започне да ми става неудобно, че не ходя по монокини по улиците. В този смисъл аз бих предложила следващия дебат да бъде наистина такъв гилдиен дебат, на който да присъстваме не ние, ами да присъстват много и различни хора, свързани с реклама, свързани с изкуство по най-различни начини и дайте да се разберем. Реално, ако погледнем каква е социалната среда, хората, които искат такава регулация, ще се окажат малцинство. Значи тук има нещо такова, че ние винаги изхождаме в желанието си да бъдем по-европейски, по-културни, по-цивилизовани, по-регламентирани, така да кажем. Ние винаги оперираме в една среда, в която сме нещастното малцинство, рационално възпитани хора, да кажем. Тоест, социалната среда иска нещо друго. Тя сама си го иска и тя сама си го взема. Да речем, ние живеем в демократична среда, за да имаме право да правим това. Да налагаме нашия естетически снобизъм върху една среда, която по никакъв начин не показва някакво особено желание да променя средата си по такъв начин. Но ми се струва, че е безперспективно, абсолютно съм сигурен в това, да изискваме от кандидат кметовете такава строга визуална политика. Уверен съм и дори аз да бях кандидат за кмет, нямаше да ви я дам просто. Защото това е неадекватно на естествените политически и социални процеси. Бъдещи дискусии, които визуалния семинар ще организира, вие ще бъдете отново участници и тогава ще има поне няколко различни социални групи, включително ще дойде самия народ да автентично каже мнението си. Благодаря. В Софийската градска среда. Тази посока тръгна от много от очевидното, а то е, че по-голямата си част фасадите на тези сгради се състоят от стъкло. Стъклото, както се казва още на първо четене, говори за прозрачност, откритост, това е прозорец към света,
то така отправя послание от типа, ето вижте, всичко е пред вас, няма какво да крия, всичко е честно и почтено. Ситуацията обаче коренно се променя, когато това стъкло е огледало. А при повечето от тези сгради стъклата са именно огледало. Огледалното стъкло вече не открива, а скрива. То поставя зрителя, т.е. в нашия случай минувача, на една неравностойна спрямо сградата позиция. Настройва въпросния минувач някакси подозрително. А тази дената реализация, според мен, е влиза в много интересни отношения с функцията на всяко от тези сгради и съответно с институцията, която се помещава в нея. Защото, ако си представите, например, класическа сграда на банка, класическата сграда на банка въобще не се стреми да се дематериализира. Тя, напротив, стои съвсем материално, с целия си вид, с внушителните размери, с ясна структура, с тежка украса, включително и с материалите, от които е изградена. Тя се опитва да ни внуши усещане за тежест, стабилност, сигурност, надежност, дълготрайност, даже за вековечност, да казвам. Значи, цялата им, така да се каже, стъклария отправя обратни предложения. Тя говори за крепост, за чупливост, за ефемерност, за краткотрайност. Ние сме абсолютно наясно с факта, че без новия капитал София ще бъде един все по-сипеещ и все по-разпадащ се град. Ние не искаме да проповядваме някаква лесна лява критика срещу капитала. Нищо подобно. Ние по-скоро искаме този капитал да работи за капитала на града. Да мислим как този капитал ще работи за културното наследство, за традицията на града, но на първо място за начина на живот на неговите граждани. Архитектурата е по някакъв начин отражение на икономическите отношения, на нивото на развитие на икономиката и технологиите, на науката и на възгледите на хората за изкуство, за начин на живот. Изобщо това е резултат. Тоест, това не е изтачка в общественото мнение, виждане и така нататък. То не е някакъв инвестиционизъм и изявяване супер такива личности и характеристики на инвеститора, на архитектора и някакъв. Това е резултат от това на какво ниво да си в момента. Все пак парите решиха да се демонстрират чрез архитектура едно много трайни неща, които само се не са чак толкова абстрактни. И именно заради това ние имаме всякакви проблеми и въпроси към архитектурата. Бизнесът вероятно се чувства стабилен и би искал да остави нещо, което ще го рекламира и за бъдеще. Проблема е в София и отделно взета архитектурна конструкция и дизайн. Не качествата на самия строеж, не естетическата форма на отделен пример, а по-скоро какво отношение имат тези сгради към логиката на града, в който ние всички живеем. За съжаление, бизнесът е нещо, което относително динамично. Той си идва, той се отива и той се променя. Остават хора, поколения от които вече имат претенции към архитекти и архитектура, което изгражда централната част на града и атмосферата на този град. Това, което за мен е най-страшно, е клишето, а то е резултат на някаква здрава теория по въпроса как те изглежда архитектурата. Това, което говорите за стереотипа, че всичките подозрително си били, че те не си били, че подозрително, а абсолютно умовено. Значи, всичките си били, че си направо се хвата в архитектурата. Защо? Всичко е естествено. Думата естественост повтори много пъти. И основната връзка на думата естествен беше думата пазар. Пазарът е естествен, той е двигател на всичко. Всичко, което се случва, е отговор на пазара, отговор на търсенето и на предлагането.
и на динамиката, активната съвременна сила на съвременния пазар. Дали пазарът се грижи за така? И разбира се, пазарът променя. Но между променянето, между пазарът на хлубане в града, с всички негови позитивни характеристики, има все пак известна разлика между тази експанзия на пазара и грижата за града. За града не се грижи пазара, грижат се гражданите. И техните представители. Един градски център, и не само градски център, но всички зони и части на града, особено там, където става въпрос за отреждане на общинска земя, за нови постройки, нов устройствен план, би трябвало все пак на този неолиберален пазар да има някакви ограничителни условия. Значи аз мисля, че и сега има регулатори, които дават достатъчна възможност за налагане на известни, казвам известни, така, норми на поведение на самия пазар, но сигурно не са достатъчни. Основното нещо, което това са гражданите на столицата. Тяхната гражданското общество и неговата активност. Капиталът е бърз, гъвкав и динамичен, той идва и си отива, и той е краткотраен в добрия смисъл на думата. Така че неговата задача е да направи парите повече пари и ги направи бързо. Той изисква ликвидност. По тази причина той изходи бързо, бързо инвестира, но също така бързо се отнега, а сградите остават. Когато говорим за капитала и въобще за града, не са само бизнес сградите и лъскавите опаковки. Със сигурност стои основният въпрос. Кой е бизнесът, как се легитимира, какво се случва в неговото понятие и разбира се, какъв е диалога между в този Бермудски двуъгълник, бих казал, защото третата точка, третата страна, всъщност гражданското общество го няма. Пренебрегването на един устройствен план или дългото му влачене години наред не е резултат само на обстоятелства, а бих казал на това, че едно общество не може да извърви пътя към това да поиска един устройствен план, да конструира своята визия. В този смисъл, мисля, че София загуби темпо, тя няма реален хоризонт и не конструира хоризонт, който да участва. Че ние за много стратегически места и обекти трябва да подготвим предварително визията си за развитие, която става с обсъждането и да предложим това на гражданското общество да обсъжда, да го хареса, да каже да, това е моя обект, който искам да имам, да, това хареса на софиянци. Има един друг образ на капитала, който според мен е много по-страшен, отколкото тези бизнес сгради, които ние сте визирали във вашите, така, вашите мисли и за съжаление. И от тези, които работвате, са тук за мен за мен. Този образ на капитала постепенно във вашата града по един невероятен начин страхотен. Това са билбордове. Функциите на главния художник бяха да се занимава с проблемите на графиката, комуникация, с проблемите на графичния дизайн, най-широките, с проблемите на пространството, с проблемите на обладяването на едно пространство, с проблемите да не се създаде визуален шум. Това, за което предупреждавахме, което за съжаление се случи. Архитектурата по самата си природа е едно трайно изкуство и заради това тя би трябвало все пак и архитектът би трябвало малко или много да се дава въпроса за последиците да видим по-широко обществен план за това, което той прави под давлението на един или друг инвеститор. Струва ми се, че нещата не биха били така, ако в самото общество имаше едно по-дълбоко отношение към самата архитектура и към града. Да започнем една дискусия с общината и с по-дълбоко чакане на асоциации за обявяване на някои части от града за културни резервати. Правителството, които промяната и визуалните намеса от всеки този момент, като това, че с билбордове или рекламни писма, без билбордове и каквито да са промени, би трябвало да са обсъдени и би трябвало за тях да има общо становище, отразяващо интереса на
запазване на тази атмосфера, която София притежава. А възможността да се изграждат нови бизнес центрове и даже нови някакви логики на градското развитие да се изнесат извън историческата част на София. Но основното по какъв начин все пак да задържи това, което притежаваме в момента и по какъв начин архитекта, урбаниста, общината и политиците да могат да променят София с перспектива за може би много светло, но все пак друго бъдеще, за което и ние носим отговорност. Този общински експерт на съвет за устройство на територията, който се конституира по документа на общината, да работи по едни определени правила, които да бъдат публични, но не само. Най-вече трябва да се уреди неговия състав. Т.е. трябва да има квота представителство на всички заинтересовани страни и тогава архитектите, вие, които тук чух да изразите вашето мнение, ще го правите на това място. Като че ли комуникацията се е нарушила, една толкова високо професионално подготвена общност като архитектите не би трябвало да се съгласява с подобно положение, би трябвало сама да поиска своето представителство в този изключително важен орган. Да, много неща могат да се направят и те са на път да се случат. Общинският съвет е този, който трябва да приеме и знае, че е започнал работа по много наредба за рекламната дейност и преместваните съоръжения. Но пак казвам, той има нужда от вашата експертиза. Това едно или друго да се случи по възможно най-добрия начин по написването на този подзаконов нормативен акт ще стане, ако вие давате вашите предложения, написани на хартия, ако се срещате с председателя на водещата комисия, ако влизате в заседанията, ако настоявате вашето мнение да бъде чуто. Ние решихме да завършим нашия дебат с един очевиден курс. И това искам да ви напомня, че ние вече правим подобни опити за медийна видимост. Ние особено сме харесали един детайл на сграда и ще ги използваме по предназначение. А именно да се дадем конкурс, наречен Огледалната малинка. Огледалната малинка е конкурс, който взирваме семинар. В сътрудничеството с Вестник Сега ще го видим публично, ще има срок. И темата на този конкурс е най-уместната нова сграда в София. В този конкурс има доза шиповитост, но има и доза сериозност. Казвам и доста сериозно, защото ще има много конкурентно. Добре дошли на всички гости, семинаристи, визуалисти, комерсалисти, архитекти, всички, които се интересуват на поредния публичен дебат на визуалния семинар, който има заглавието обществено и частно и, или публично и лично. За мен имаше един така, свързан с миналото ми проблем. Как да се преведат термините public and private от английски на български? Ми се струва, че под този въпрос има така някаква предистория и все още някакви дебати. Лично за мен възловият термин е private. С една дума, значи за мен в публично-частно или там обществено-частно-публично-лично и в този наш дебат днеска най-важната е тази двойка. Това са пространствата помежду, където се разиграват отношенията между тия две неща. Фактически ние разговаряме за морфологията на архитектурните форми и знаци, които изпращат своите съобщения към нас като зрители. Това е нещо много интересно и като процес, а в същото време и намирисва на една много сериозна теория, която всъщност показва културната избирателност на всеки, който гледа пространството. Защото се оказва, че един вижда едно, друг вижда друго в едно и също пространство. Нещо, за което бих искала да кажа, е, че града е наистина много сложно пространство, защото то се преплита не само от двата полюса, публично и частно, или обществено и частно, но той се преплита и от техните междинни варианти, които са смесени. Няма абсолютно чисто частно и абсолютно чисто обществено.
Когато сме в физическото пространство, би трябвало да разчитаме това, което е около нас, като една възможност за общуване на много различни групи и общности. Аз не очаквам градската среда да е подчинена на особени норми, да не говорим за визуалната. Смятам, че това е, доколкото място на норми, на много хлабави норми. И смятам, че хлъбавостта на нормите тук са ценност. И затова, ако патоса на този семинар е да измислим едни твърди норми, които да се приложат, аз, моето изказване ще е дефектно по предпоставка. Струва ми се, че градската среда, визуалната, всъщност аз как започнах патетично, ще кажа нещо адски банално, все повече се медиатизира. Има две неща, които са важни, според мен. Максимален достъп на всички интереси до средата. Отваряне на средата да се пука по шевовете. Да, и още едно. Плурализъм. Колкото е по-разнообразно и по-еклектично, колкото повече Азис стои до Левски, толкова по-етично. Но тези норми могат да се определят само от гилдийните елити, от професионалните елити в сферите, които са ангажирани с градската среда. И ако тази среда трябва да носи етиките на професиите, ангажирани с нея, доколкото тези професии в България имат етики. Wir haben letztes Jahr ein großes Projekt in dieser Stadt gemacht, um uns mit dieser Frage zu beschäftigen, wie man ähnlich wie hier, wie kann man mit diesem Raum kritisch umgehen, was sollte man verändern, was müsste eigentlich anders sein? Преди известно време те са направили проект в Дрезден, занимаваш се именно с тези въпроси, какво може да се направи, какво трябва да се направи, трябва да се направи нещо. Аз превеждам малко свободно, извинявам се, но не мога да... Und in diesem Projekt war uns gerade sozusagen der Begriff der Differenz und der Heterogenität ganz wichtig, weil wir gegen eine Homogenität uns zur Wehr setzen mussten. Ich glaube, es ist interessant, diese sozusagen Gegenseite zu sehen. И ние развихме понятието за хетерогенност, тъй като сме противници на хомогенността и важно се погледна от тази гледна точка. Имаме, приятел ме попита какво е ново в София, как изглежда града. Съответно аз му казах, ами както виждаш, всичко е много хаотично. Показах му тези остъклени балкони, разказах му за олющените фасади, които впрочем нямаше защо да описвам подробно, той веднага сам се убеди в това. Но реакцията му в крайна сметка беше доста изненадваща за мен. Той каза, ами знаеш ли, всъщност страшно хубаво е, че София изглежда така. Да не би да искаш да заприлича на Германия. По-нататък, неговия анализ продължи в посока на това, че ако има нещо да се оправя, то това не е външния изглед на София, а преди всичко дома на софиянеца, който той познава от предишни свои посещения, който той намира наистина за ужасен. Тоест, частните градски пространства са сериозния проблем, а не публичните градски пространства, които той, както казах, намира за очарователни. Anything goes. Значи нещата се случват така и ние, ма защо ги показваме, не е съвсем ясно. Нали? Просто ги показваме. Така, радваме се на този, де да знам, музеен експонат. Нали? Града като музеен експонат, нашите визуални специфики, те са такива. Но това не е нали, позиция, която предполага някакъв жест. Нали? Това е по-скоро отказ от жест. Значи, това ми е проблема с тази позиция. Сега, какво се случва в София? Това, което аз лично имам против, това, което става с нашия град, в което аз обвинявам общината на първо място, което е признак на анархолиберализма, за който стана дума, това е, че всичките тия пространства, всички тия видове, типове пространства са смесени. Всичко бавно, постепенно се смесва в една неразчленима така пихтия, кафяво, неразчленимо нещо. Има една такава странен феномен на
ентропия, пространствена ентропия в София, която е много тревожна и която е следствие на една политика, абсолютно на ЛСФР, такова общинско, и която мисля, че трябва да се, на която трябва да се противопоставят някакви хора, като нас, като гражданските сдружения, за които става дума в култура. Проблемът е, че ние тук живеещите не сме, как да кажа, не сме туристи, и ние сме все пак едни сравнително модерни хора. Хора с някакси, които не само тук живеят. Живеем духовно някъде другаде, но времено се стука. И ние, като именно такива граждани на един съвременен свят, имаме нужда, струва ми се, от, как да кажа, от различни пространства. Ние не можем да живеем в едно и също пространство навсякъде. София не е туристически град, не е замислена като такава, не е направена като такава и не е функционирала никога като такава. Общо взето, София е по-скоро нощен град, отколкото дневен град. София е привлекателна, очевидно, по-скоро през това, че тя осигурява някакво живеене, не гледка. И в този смисъл някакси на мен се струва, че всички, целият този патос, който е свързан с идеята за това, най-после да се вкара някаква регулация, най-после този град да бъде преустроен така, че някакъв ред и закон да бъде вкаран в него, просто е вече твърде късно за това. Значи, да кажем, че градската среда на София е забавна, че в нея има някаква освободеност, според мен е голяма грешка. Когато тук се говори за търсене на някакви норми, мисля, че изпускам от внимание нещо много важно. А именно, че тази среда, в която ние живеем в момента, визуална среда, тя е силно рестриктивна. И тя е силно рестриктивна именно в това, за което говори Ивайло Дичев. Значи, това е една силно хомогенна среда, която е ексклузивистична среда. Т.е. това е една среда, която налага едни много жестоки модели на поведение. И тези модели, те се превеждат в образи, които са образи на насилие. Това са образи, които въздействат чрез насилие. Тя е една жестоко подчинена на пазарните механизми среда. Т.е. това е една среда на един радикален, либерален, полукриминален капитализъм. И в този смисъл, именно този капитализъм доминира образите, в които ние живеем. Той налага определен тип хомогенни, ексклузивистични, повтарям, образи, които същевременно отговарят на едно задушаващо градско пространство. Този семинар би могъл да задълбае повече и да каже повече интересни и полезни неща, а ако част от тези интересни и полезни неща стигнат до ушите на тези, които ви управляват, независимо от формата, в която ще стигнат, това ще е много хубаво. За в момента, както Градската комисия по благоустройство и жилищна политика от 14 човека, така и вашата общност сте капсулирани. Вие нямате нищо общо помежду си. И аз като се опитвам да дойда и на двете места, виждам, че най-липсват хора, които да запълнят празнината, които да направят връзката. Това, което тук се говори и което е много интелигентно и много издържано, в определен смисъл забавно, там просто няма никаква почва да вирее, да бъде разбрано, оценено и по някакъв начин използвано. И това е страхотна слабост на вашия семинар, както е страхотна слабост и на общинарите. Не случайно модератора показа в началото проекта на австрийска група Желатин, което поканихме като един специфичен вид коректив да участва в визуалния семинар. Ги поканихме, защото в най-различни краища на света те са се умявали да провокират и да предизвикват различен вид скандали от всякакви нива и характер. Скандали за публично пространство, дискусии за частно, дискусии за пазара, дискусии за цената на изкуството. Аз много се надявах, че с тяхната акция и с тяхното явяване в публичното пространство те ще предизвикат някакъв вид... Мечтата беше естествено за някакъв скандал, така да го назовем по-скромно, поне някаква дискусия. Едно от удоволствията на хаотичното пространство, което изживяваме, практически няма невъзможно явяване в градската среда. Всичко това нещо, което в регулирани общества винаги ги наричаме метафорично западни, се възприема като провокация и предизвиква скандали и разправи, не предизвиква никакви...